Готови ли сме? Снимаме. Айде, Диде. Кърти го това полечка. Сега ще видим какво има вътре. Вероятно няма мечка, но не трябва да проверим. Все пак стойте до страни. Горе-долу е като пещера. Горещо е. Дитко се мъчи се опари. Вероятно ще успей. Това път е станало както трябва. Така. Чакай сега да забием. Райче, ела насам. Ела да правим. Не умягам те. Айде тавичката. Опча, не, отгоре се вари. Така. Аха. Издухай сега. Дай да тръпи сам. Дай да ела насам. Моя джоб. Айде да отидем да го осветим пред ултара. Да, ще го взе на ръце. Да не ти го пари. Ето го по-моден. Как да се каравана? Оле, оле! Обаче ги е тук, Светозаре, дори тук някакви японци около него. Айде мажоретките! Не е много сигурна масичката, ама има тук едно печак. Мали! Изгоряво! Какво ще го правим? Направо ни вам снимавам! О, Хектор много ги обича! Дай да сложим за Хектор. Колега да се опариш там! Отдолу по-изгоряло обаче. Браво! Е, това е! Едно парченце изкара и преди да тръгнат.